Зодия Рак. Какво идва към теб през май месец? Това, че си тук, не е случайно. Да видим. Нещо тръгва след застой. Ситуация, която е била блокирана, започва да се движи. Към теб ще дойде истина. Нещо, което те е наранило, излиза така наяве. Ще трябва да избереш, като не можеш да стоиш по средата и да се правиш, че не виждаш. Но ще има доста колебание. Ще се опитваш да задържиш и двете, но няма да успееш. Решението ти е неотложно. Тук Вселената ти казва, че привличането е силно и не е случайно. Тук става въпрос за любовни отношения. Но има нещо скрито. Гледай действията на думите. Да видим сега любовното послание какво ще каже. Потвърждава енергията, идва разговор или изясняване след пауза. Но човек също не е напълно сигурен. Има чувства, но и объркване.